Здравейте, приятели! Днес е 24 август и зазимявам пчеличките. Към края съм горе-долу на работата, но все пак реших да направя едно видео, тъй като доста време не съм правил. Едно включване да направим така от пчелина, да ви кажа какво е положението. Много беше суша тази година. Долвия е по-слаб, обаче за сметка на това има. След като в началото на август вадихме дец последно, тук само може да се види, че някой скоша вика. Пак се пълни магазините. Така че ще се наложи пак да изцапаме малко центрифугата. И нагоре-долу по 4 рамки на семейства, които са пълни до някъде, не изцяло. Но пък защо да не ги вземаме? След като са в магазините няма никакъв проблем. Тъй като, както казах, и без това е стал добива тази година. Иначе така основната цел на днешната работа е да им сложа ленти против акар. Тази година за първи път използвам лентите на Станислав Генов от Пазичене. Тези от вас, които са по пчеларските групи, най-вероятно или го познавате, или сте чули за него. Предните години третирах с оксалова киселина, но тази година реших да пробвам лентите на Станислав, който ми е съсед тук по населено място и дава много добри отзиви за лентите. И защо пък да не ги ползваме? Самото зазимяване слагам по един или по два магазина под плодника и фактически плодника зимува на най-горно ниво. Това е схемата. Са тези рамки, които ги извадих за центрофугиране, ги замествам с другите празни. Фактически тези няколко магазина, които ще ги центрофугирам, няма да ги обръщам обратно на семейството, тъй като е много късно и е опасно вече от нападение. Това, което правя преди да обърна плодника, изваждам една-две рамки, като хем си помагам да ми е по-лекичко, като дигам плодника, хем проверявам дали всичко е наред със семейството. Това е средната рамка. Пета, както се вижда доста да работи майката. Майките си мои, не ги купувам. Фактически пчеличките сами си ги произвеждат с малко моя помощ. Има меден венец, на страните рамки е малко по-малък, другите са доста пълни.
ще се затрудня малко предигането на корпуса, както ви казах. Така изваждам две рамки, слагам ги отвън, да ми е по-лекичко. И вдигам плодника. Предните семейства бяха доста спокойни. Тук това малко се разбълтува, защото може би вече е късничко. Късничко през деня, след 5 часа вече има повече пчели в кошерите. И е нормално да са малко по-неспокойни, когато ги бърникаме. Сега връщаме двете рамки, внимателно. Тъй като доста е опасно за майките в този период. Да не се повреди някаква майка. Тъй като търтеите вече са доста малко. Да не кажа, че почти не виждам търти. Искам да кажа, че ако случайно семейство осироте, ще бъде много трудно да се направи нова майка. И така това, което остава, е само да сложим лентичките. Ето това представляват лентите. Напоени с оксалова киселина и глицерин. Така. Станислав препоръчва по 6 ленти на силно 10-рамково семейство, като те трябва да се слагат през една рамка в предния или в задния край. Не така ми казвам, не така разбрах аз. Не е хубаво да е средата, защото там по принцип гледат повече пило и се предполага, че майката ще снася по-малко около самите ленти. Слагам по една клечка на всяка лентичка и през една. На второ междурамие отпред, на трето междурамие отзад. Това е схемата много проста. Станислав препоръчва ленти да не се махат въобще, тъй като според него най-голям ефект има когато пчеличките започват да ги прегризват тези лентички. Тогава най-много се отъркат в тях и пада най-много акар точно в този период. Естествено, предвидил съм да сложа и контроли на някакво друго семейство, за да може да се види какво пада. Като след като правя това видео ви показвам как слагам лентичките, логично е, че ще ви покажа и какво става с контролите през следващите седмици. Като цяло не виждам много акар тази година в семейството. Тук-там се вижда върху някоя пчеличка акар, което е добре като цяло, но в никакъв случай не трябва да се преминава към вариант да не се третира. И така, това семейство е готово. От тук нататък да се надявам, ще му изчистим акара. Както се видя, майката с нас ще е доста добра, доста плътно пило. Добра е майката. Така на другите кошери понадникнах да видя горе-долу на колко рамки е пилото. 4-5, дори имаше един кош с 6 рамки пило, който съм си го отбелязал, че трябва да му проверя след месец и нещо колко са му запасите, защото логично е като гледа повече пило да изразходи повече храна. Ако са му намалели запасите, ще бъде подхранен. И така, имам само едно семейство, което за момента нямаше пило. Може би сменя майката в момента. Него също съм си го обележил, ще го погледна пак следващите дни. Какво ще стане. Ако не се опуди майката, ще остане без него. Така ще бъде
картофка ще стане, най-вероятно ще го обидим с другите съседните около него. И така, затварям го това семейство. Като цяло не предвиждам скоро пак да го отварям. Може би след месец нещо него може да го погледна евентуално за запасите как са. Но със сигурност бърника не е по рамките вече и владене на рамки не. Това ще се случи чак следващия провод. Дано да оцелее семейство, всичко да върнат. Това е плана за действие. Общо взето. И така, колеги, успех. Очаквайте следващото видео, което ще ви покажа какво става на контролите. Пожелавам ви успех на всички. Дано да си зазимите както трябва семействата. Да ви зимуват и да сте доволни всички. Чао, чао, поздрави!